Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители! Тази вечер ще продължим разговора от предишното наше предаване с инженер Стамен Стаменов, вице-президент на Световната ноосферна асамблея и член-кореспондент на Международната академия по информатизация при ООН. Искам да ви задам един въпрос, господин Стаменов. Дали е случайно, според мен не е. Вие казахте, че те не седят, четат месеци или... Да, така е. Дали е случайно това нещо, че зная за вас и за вашите изяви седели доста отблизо. Аз тук вече в няколко предания, аз вече тук споменах за това как сме създали и как се ни направи, включително, нали, освен вече в миналото, ако кажем, че в миналото нещо пито платено, но той сега продължава. И ако приемем за нормално това, което се е случило в миналото, тяхното създаването и клонирането на човешкия род, създаването на буквално на биороботи, на роби, които да ни служат, какво може да каже в нашето съвреме? Ние не само, че не сме се развили, ние в значителна степен сме и деградирали. Значи дори за гениите доказано, че използват 6% от капацитета на своята нервна система. Какво остава за обикновения човек? Енергийната система е срината, чакрите са затворени, единственото, което е отворено, но не е активирана е първа. Как ще се свърнем с първоизточник, с Бог, когато сме с срината енергийна система? Душевността ни, материална носител на наша душа, тимостната жеза, официалното становище на медицината е, че тя е атрофирала и всеки говори да бъдем духовни. То няма едно определение за душа в целия свят. Как да станем духовни, как да се свързваме с светлите небесни сили, как да се свързваме с Бог, когато всичко това е атрофирало и сринато. И възниква въпроса, дали случайно или не, знака на съвременната медицина, знаем, че това са две змии, които изливат отрод в една чаша. И в крайна сметка, в иконографията навсякъде змиите това са символ на рептилите. Значи, може ли фактически нещо създадено от рептилите да ни направи силни и да може да противодействаме това, което споменах, че явно не случайно са създадени нови такива болести, както се спини и ебола. И тук, понеже казахте, че те ни седят и подслушват, явно не е случайно, че двамата сме завършили военни училища, което подпуска се един много важен факт от тези господа, че първо България е предупредена от Петър Дънов да бъде в основата на новата шеста раса. Това първо. И второ е една малка подробност. Те много хора евентуално са стигнали до такива мисии, но малко хора се осмеляват да ги изкажат. Аз когато казах, че ние сме следени, дори на равнище мисъл, имам предвид, нас ни следят и светлите, и тъмните. Разбира се. Говориме за това, че предимно нас светлите ни следят от гледна точка за нашата безопасност. Оказва се един парадокс, че те са много повече загрижени за нас, за нашето оцеляване, за нашето развитие, отколкото ние самите. Ние сме буквално като онези, той Спасителя го каза от кръста. Прости им, Господи, те не знаят какво вършат. Ние наистина не знаем какво вършиме. Но проблемът е, че го правим вече 2000 години след като го е казал, то това е проблем. Естествено, но работата е там, че те, светлите сили, много добре съзнават, че ситуацията, в която е изпаднало цялото човечество, не е виновно само човечеството. За това са виновни един куп накачили се маймуни на клона, които искат да са наши господари и богове. Като започнем от рептилии, грейлове, анонаки, като започнем от дракони, значи всичко това представлява една огромна паразитна космическа верига. Те са се накачили или по-точно оплели са планетата Земя със свои структури, технологии, чрез които ние трябва да бъдем постоянно съсипвани или по-точно набутвани в въгъла. На нас постоянно ни отреждат много тежка житейска участ, преодолявайки, създават и купища проблеми, преодолявайки ги, ние изразходваме нашата безценна жизнена енергия, която ни е нужна за съвсем други неща, а те се хранят с нея. Нас ни използват и ни третират много по-зле, отколкото ние използваме и третираме животните. И лошото е, че ние сме същества, които са надарени от Всевишния с разум и с души. Ние не можем да оцениме богатствата на нашата държава.
ние не можем да оценим най-важното, че ние наистина се намираме под купола или по-точно под чадъра на Бога. Ние сме защитени изключително силно тук в земята на боговете. На времето, когато започнах да се занимавам с психоматрици и с енергоинформационните структури на човека, планетата и космоса, попаднах на изключително важна информация, разработки на руски учени. Ставаше въпрос за така наречената абсолютна информационна система на Вселената. Значи, когато говорим за много по-високо развити същества, които могат да създадат такова, каквото сме ние, да, ние сме създадени, създали са ни група цивилизации, не една, те няма да си остават конете в калта. За да направят това, което сме ние, естествено, те го правят това с някаква цел. Това е едно. Второ, те ще направят така нещата, че този процес, в който участваме, а и участват и те, трябва да бъде следен, трябва да бъде, както се казва, трябва да му бъдат поставени обратните връзки. И ето какво са направили те. Тук да слушат големите тарикати, които се имат за големи богаташи и естествено за богове. Добре де, богове сте. Сега ще видите какви богове сте. Аз знам, че и такива ще ни гледат. Значи въпросът е, ние, вчерашното човечество, създаваме техника и технологии. Така ли? Имаме ги. Създаваме, примерно, самолети. В тези самолети ние можахме да поставим така наречените черни кутии, да следим процесите на тая авиотехника, която естествено не може да бъде контролирана пряко от нас, както на Земята, а трябва да има нещо, което да следи режимите на работа на всички системи. И когато стане голямата авария и катастрофа, тогава ние търсим черните кутии. Така не? А знаете ли, че и на нас са ни служили черни кутии? Не за чиповете. Не е за чиповете. Става въпрос за енергоинформационни записващи устройства. Сега ще ви кажа каква тайна разкриха андромедианците. Ние сме устроени така, че всичко, което правим, ама до микрон, дори посягам да взема чашата, вече е записано. Не, и като действие. Да. Вече е записано. Сигурно, че това ще бъде извършено. Да. Второ, записва се вътре в информационния блок, в така нареченият кармичен блок на човека, вътре, къде точно никой не знае. И слава Богу, от нас човеците, но те знаят. Второ, оказва се, че биосферата, така наречена, е видеомагнетофон. Биосферата записва на планетата Земя абсолютно всичко, което се случва за нея, вътре в нея. И го записва безвремево. За биосферата време не съществува. За вечни времена. За вечни времена. А то във Вселената също не съществува. Значи втора защита. Ако нещо стане с нашето информационно поле, т.е. информацията забегне на някъде или се изтрие, веднага се търси информационната пита на планетата. Те много добре знаят как, от коя клетка точно какво да извадат. Защото тя не представлява нищо друго, а една пчелна пита. Дори и структурите са като пчелна пита. Те са точно такива шестостенни ячейки или клетки, които си имат конкретен адрес за всяко живо същество. И всяко живо същество, наречено човек. Защото те много добре знаят, че ние ще им прилагаме и ширети, че ние ще им играем левгард, но те никога няма да допуснат да бъдат изиграни. Да, бе, той едно магаре се опитва да изиграе човека. Нали? Ние магаре по-нещи. Нали? Значи въпросът е прост. Той затова Спасителя каза, не си играйте на тайни. Тайни няма. На вас и космите по главите доли са преброени. Колко по-ясно. Но това преди 2000 години. Ние чак сега взехме да разбираме много неща. Откакто... Не всички.
откакто създадохме техниката. Значи, получава се така, че информацията, която натрупва нашата енергоинформационна матрица светкавично я префърга в матерната енергоинформационна матрица на планетата. В конкретен адрес. Трето. Оказва се, че тая планетарна сфера, информационната банка на планетата я наричат Акаша. Акашовите записи, да. Така. Акашовите записки прехвърлят целият информационен масив в централния процесор на Слънчевата система. Там стои за цялата Слънчева система. И така иерархията продължава, докато опрем до централния процесор на Вселената. Колко степени, така наречения Бог, колко степени на, айде да наречем на защита, но не за нас, а на себе си, на информационна защита, боговете са направили. Значи искам да кажа, че ние човеците представляваме и приличаме на рибките. Ние сме в ръцете им. Ама каквото и да направим, ние сме в ръцете им. По-скоро като сьомга в лапите на мечка. Абсолютно. И те не гледат като на длан. Ама нищо не може да се скрие. Нищо до микрон, повтарям. Дори и такива наши битовизми, които си имам, дори най-съкровените ни актове на любов, на секс, всичко това се следи. Уважаеми приятели, вижте колко хитро е устроена Вселената. Аз казах, тази Вселена не е от вчера и не е за до други ден. Нали? За да бъде всевечна една Вселена, това означава, че тя трябва да бъде достатъчно устойчива. И предимно до рака устойчива. Защото ние, човеците, сме такива жалки примитиви и толкова опасни в локален план тук. Вселенската енергия не може достатъчно силна, за да ни анихилира, при това за отрицателно време. Такава участ се споходила милиарди светове. Милиарди светове. Не сме ние от вчера тарикатите и не сме ние тези, които ще изиграем Вселената и цялата иерархия. Такова нещо не може да се случи. Значи оказва се, че в края на краищата физиката доказа, т.е. официалната наука, че всичко в Вселената в края на краищата се свежда до информация. Така ли? Така е. Няма къде да се отиде. Концентрираната информация се нарича енергия, концентрираната енергия се нарича материя. Но в края на краищата всичко е информация. Аз правя така, ето това е един акт. Нищо, че един нещастен акт. Той е записан, или по-точно е освободил вибрация информация. И тя е записана трикратно поне. Записана е от мой информационен блок, записана е от информационния блок на биосферата на планетата и, ако трябва, и по-нагоре, но да спрем до тук. Значи, аз убивам един, убивам двама, трима, нямам, както се казва, кой да ме осъди. Въобразил съм си, че съм минал метър всичко, преодолян съм социални бариери и закони и вече съм Бог. Украл съм една държава, но това се наричат информационни процеси в края на краищата. Нали така? Всичко в края на краищата се свежда до информационни актове. И тези актове се записват някъде. Това какво говори? Че ние попадаме в информационната банка на Майка Гея. Че всичко е в нея. Има извънземни, които идват тук, кацат, засечени са, вадат апаратчета като нашите GSM-и, нещо от този род, набират някаква клавиатура и на екраните започват да им излизат събития, които се улавят от вибрациите на конкретното място, съответно зададения алгоритъм от тук, датата и годината, кога какво се е случило. И те гледат кога какво се е случило. Шило в торба не стои, скъпи приятели, което ще рече какво? Че това е космически закон. Изразен в една много проста българска приказка. Израз на космически закон. Тогава, къде отива глобал-мафиотския фактор с това, че са украли цялата планета, че унищожиха толкова достойни хора, че съсипаха цялата биосфера,
на Панагон. Вкараха и супертехнологии да унищожават геофизиката, климата и социосферата на планетата, да дебилясват хората, да им, както се казва, изтриват духовните характеристики и какво ли не още. Ами те къде отиват? Вярно е, че живеем в вселената на свободната воля и че всеки има право, да, така е, да прави каквото си иска, но има една малка подробност, която не се афишира. Но за всяко дело се носи отговорност и за всяко нещо се плаща. Тъй като времето напредна, предлагам да обобщиме какво е състоянието в момента и какво може да се направи за подобрение на състоянието на човечеството в настоящия момент. Състоянието е критично. Да, вярно е това. Състоянието е драматично. Да, вярно е това. Но имаме и друго нещо. Имаме много мощна светлина в тунела. На планетата Земя ще има светлина. На планетата Земя ще има живот и цивилизация. На нас ни се помага безрезервно от най-високи нива. Решено е, взето е решение, говоря съвсем сериозно и много високо отговорно. Взето е решение цялата човешка раса да бъде спасена. Затова Третата световна война е предотвратена. Такава няма да се състои. Напук на глобалния елит и на рептилиите. Защото рептилиите са решили да унищожат над 90% от човечеството и да си присвоят планетата Земя към тяхната империя, тъмната империя на Орион. И това няма да се състои, защото ние досега им бяхме достатъчно роби. Целият космос е прозвънян, или по-точно е силно алармиран за състоянието на нас, човешката раса, като много силно пострадали и въобще като безнадежни. Нашите спасители са тук. Над 20 милиона кораба са около планетата Земя, сформирани в доброволната команда Аштар, които следят планетарния пулс до, както се казва, пак до микрон. Всичко на тая планета просто се фиксира в ежесекундно темпо. Значи работата е там, че помогни си сам, за да ти помогне, и Всевишния сега излиза на преден план. Космическите сили питат: ако ние ви свършим цялата работа, тогава какъв е смисъл от вас? По какво ние ще познаем, че вие еволюирате и ставате други? Как вие ще ни докажете, че заслужавате нашата саможертва? И точно тук, в момента, ние хората от Земята, ако се вземем в ръцете си, ако се обединим светкавично, ако направим един мощен духовен обръч с изключително мощната ни психическа енергия, която е една от най-мощните във Вселената, ние можем да препрограмираме и да преобразим този свят светкавично пред очите ни. Тогава всички тези наши поробители, като започнем от рептилии, анонаки, грейове, всевъзможни змейове, те ще изпаднат в ужас. Те и сега изпадат в ужас. Защото светлите сили направиха нещо, което ние все още не можем да го разберем. Екранираха планетата Земя, или по-точно обвиха я в нова планетарна решетка, която вибрира на свръхвисока честота на съзнанието. И точно по този начин те ще направят селекцията, или както е казано, Бог ще отсее житото от плявата. Тоест, всички висши същества, които искат да се развиват духовно, те самите ще се преустроят. Този процес тече в момента. Те самите ще се спасат и ще започнат да, и те са започнали да спасяват другите до себе си. И ще се създаде една невероятна верига, една невероятна верига на триумф спасението. И тогава ще стане онова и ще видите нова земя, и ще видите ново небе и нова земя. Да, планетата Земя ще се трансформира и преобразува
защото такъв е закона на единния, който е най-могъщия. Не може да се стряскаме от рептилии, от разни змейове, грелове и тем подобни, когато ние, човешките същества, повярвайте ми, сме много пъти по-силни от тях. Ние имаме психическа енергия, дар от единния. Само с нея можем да ги задушим. Да не говорим за конкретни действия. Защото едно единение на човечеството в духа, едни конкретни действия в името на спасението ни като раса и в името на спасението на майка Гея, направо ще ги вкара в миша дупка. Те бяха до тук, заедно с слугите им. Кои са слугите? Слугите са нашия човешки елит. Те искат да ни унищожат по заповед на господарите си, рептилии, змейови и грейове. И го правят безпрецедентно, като нагнетяват психосмога в енергоинформационната матрица на планетата чрез всевъзможните медии, за да ни правят на дебили и да ни напъкат, както се казва, в миша дупка от чубе. Не се страхувайте, приятели. Не се страхувайте от нищо. Напротив, знайте, че ние сме онези херкулесовци, които имаме най-могъщия дар на Вселената, Божията енергия. Пред нея нито магии, нито психотронично карате, нито облъчване, нито чемтрелс. Нищо не важи. Това е божествената искра в нас. И ще се спасат всички онези, които са тръгнали по този път. И всички онези, които се себе пожертват в името на спасението на себеподобните си, планетата и космоса в името на единния, всички те ще отидат на много по-високо ниво на развитие. И обратното, всички онези, които избраха да трупат илюзорните богатства и да унищожават жестоко, безугледно човека до себе си, природата, космоса, дори Бога в себе си, жална им майчица. Това им е последното и повече няма, защото те ще бъдат изтрити от книгата на живота. Това е простата истина. Тая вселена е създадена, има си Творец, има си и хранител-пазител, така че тези могъщи сили никога няма да допуснат едни нещастници, каквито и да са те, като жалките човечета, от глобалния ранг, да ги изиграят. Вървете с Бога. Единни с Бога в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Да пребъде нашето спасение в името на утрешното ни озарено бъдеще. Пътят е показан и трябва смело да вървим по него, защото по досегашният път, по който вървяхме, има един пътен знак, път без изход. Тези неща, които тук бяха споменати, аз мога да допълня много факта, то не е толкова наложително. Съединените щати никой не можа да ги едно и толкова години да подпишат документи от Киото. Аргументът беше следният, че ще да се задават интензивните темпове на развитие на американската икономика. Те не са подписали новия документ за опазване на природната среда. Те непрекъснато въвеждат демокрация. И където се въвели демокрацията, вие виждате в какво състояние. Само ще ви цитирам Афганистан, Ирак, Сирия. Може би не случайно, на базата на третото пророцтво от Фатима, бившият покойният вече папа Йоан Павел II правеше отчаяни опити за аудиенция при Джордж Буш, да го възпре от тази безумна авантюра, която предприема в Ирак, там където е люлката на създаване на човешката цивилизация. И може би не случайно точно сега се унищожават тези артефакти. Защо след като там колко, аз нямам точна информация, 15-20 века има ислям, защо точно сега се унищожават тези артефакти? След като преди около 4 години се намериха тези каменописни таблички до река Ефрат от британски, френски и иракски археолози. Защо? Да се прикриват следите. Но вече, както каза и професор Станов, следите не могат да бъдат прикрити. Вече е твърде късно. И нещата вече са необратими. Но има да поясня това, което той каза. Всеки има право на свободен избор. Или ще се преобразува енергийно и духовно
в крак с борбата по пътя на светлината и на единния Творец на Бог, или просто ще изчезне. Или в най-добрия случай ще се породи на друга планета, която вече ще бъде от трето измерение. Никога повече няма да се породи на Земята. И включително ми става смешно за някои, които събират пари за вечни гробове. Знам за какво ще ги използват, но няма да се породят никога повече и кой ще ги ходи на тия вечни гробове и така нататък. И само да довърша, и ще ви кажа само за тази, все пак за тази, макар и стресираща проблематика за магиите. Значи, аз съм длъжен да го кажа не заради друго. Знам, че е стресиращо, но хората трябва да знаят има или няма и какъв е изходът. Тези паразитни духове, нали, на висши същества, така наречени паднали ангели, дяволи, рептилии, ще ги наречем однаки, както и да наречем, влизайки, те буквално, както е клетвата при църковен брак, те са докато смъртта раздели поразения с него. Те доброволно не излизат. Не излизат нито с яйцалото, изключително с сия кокошка, нито с вода от 3 извора, нито с нещо друго. За съжаление, те излизат само с сила. Тук професор Станов, за да не стресира хората, го каза по деликатен начин. Те се страхуват само от силата и то от силата на единия. И точно в тази връзка, те евентуално имат шанс, примерно в случая, макар и малко, има такива представители през вековете, които са овладяли триединния Божия универсум, да им помогнат. В противен случай ги следва тежка и нерадостна участ. Триединният Божий универсум попълва енергийния дефицит в организма, събужда желанието за себереализация и чувствителността към дълбоките духовни промени, случващи се в момента на Земята. В резултат на това се извършва оптимизиране и динамизиране в функциите и структурата на органите на човешкото тяло, както и на душата. До каква степен зависи от Бог. Валери Цветков е единственият овладял този уникален метод за енергийно въздействие. Посетете ни и на адрес www.valericvetkov.eu, както и на страниците ни във Facebook и YouTube.